Айде, готово! Раз, два, три! Айде, втори опит! Айде, пак! Ама айде последователно! Първия, втория, третия! Да видим кой по-успен! Не ме прускай! Айде, иде! Айде последователно сега! Възрастно момиче! Айде! Да, ти си следващия тър. Кажи си, след това ще ти щупи главата. Кажи се! Бързо! Пали! Аз съм вирал, да, бе! Това си! Хитът си!